вяра. Ето, аз дишам, работя, живея. И стихове пишат, тъй както умея. С живота под вежди се гледаме строго и боря се с него доколкото мога. С живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, дори да умирам живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Да кажем, сега ме окачат въжето и питат: как? Искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна. Свалете, по-скоро свалете въжето, злодеи! За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал във взривна ракета. Самичък бих търсил в простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл да гледам как горе небето синее. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Но ето, да кажем, вие вземете колко? Пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще щурмувате, моля? С куршуми? Не. Неуместно. Ресто. Не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити. Няма открити.